И какво става, хора? Аз съм Митко, днес с Доци. Здравейте, хора. И Мони. Здравейте, хора. Ще направим един челендж, който ме познава по-добре. Доци и Мони. И нека да започваме. Те ще пишат на листове. И нека да започваме с въпросите. Така. Мисля, че първият въпрос е малко лесен. Кой е любимия ми цвят? Ма бе сега да гледам, Доци. А бе си? Да. 3, 2, 1. Край. Е, няма нищо така. Синьо. Да, и двамата имат по точка. Бройте с точката, имате по една точка. Това се виждам от тях. Синьо. Все пак му ще си. Това не се вижда много, ама айде. Кое ми е любимото животно? Фу! Любимото животно. Едно, две, три. Да, че ние трябва да го... Куче. Два темата. Ние да го рисуваме или какво? Да го пишеш. Ама на един лист ли? Не. Аз да пиша така. Е, не дей на един лист. Айде, обръщай. Така. Два темата. С колко завърших за годината? Обща оценка. Готови ли сте? А, той е 5,80, той ми даде 5,83, главното е 5,80. Дот си има 3 точки, ти имаш 2. Става. Така. Че аз на когато написах куче, правило ли беше? Да. Чакайте, не измислим някой. Коя ми е любимата марка кола? Това е трудно. Ним 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Край. Аз не можа да преси, но мисля да го напишем. БМВ, БМВ. Не, нито едно БМВ. И кой? Е, няма как. За друг лип ще го пазам. Така. Кой е любимият ми вид сладолет? Като малък. Фу, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Карамел. Шоколад. Нямах преди това, ма... То нямах преди това. Марка сладолет. Ай пак 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Галакси. Не. Мои си, че Галакси, аз съм добре, че има стоя. 3 на 3. О, добре. Не съм толкова зле, бе. Добре. На колко години... Не. Еми, трябваше си... И тук сме, хора. Намерих си въпроси от интернет, защото не мога да се сещам. И нека да започнем. Любимия ми празник е... Брой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, доста. Давайте. Добре. И двамата имат по точка. Кой? Да, 4 на 4. Така. Много тегнато е. Така, чакай. Кога? Когато стана пълнолетен, ще си взема кола, мотор, скейт, тарантула, трактор. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кола. 5 на 5. Мотор ти ми писал. Не бе, не, това е друго. Така, не чакай, че.
хватит по. Пора кушать, что си любил, вот как она, ты какой лёд. Така, предпочитам момичета, които са романтични, грижовни, богати, изключително секси и страстни. Едно. Ма криво сме, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Секси и страстни. Секси. Секс, той написа два. Е, и то може и двете. И двете може. Той първо написал секси. Да. Значи 6 на 5. Фак! 6 на 5, така. Ей, бал. Чайте, че някои са малко тъпи. Така. А ако ми остава само един ден живот, какво бих направил? Чакай. Бих излязъл със семейството си, секс, или ще ям много храна, пазаруване, или напейка с биричка в ръка. Едно, две, три, шест, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Секс. Е семейството. Не, сега по-добре, си паш по-добре. Така. 6 на 6. А, кой от избраните стилове музика е най-малко, е най-много любим, аз някои си ги променям. Метал, дъпстеп, реги, хардстайл, пънк или рап. Но, това е много лесен просто. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Рап, мини рап. Колко съм се? Първо си трябва да пиша там повече. Няма си трябва да пиша датка. Ама... коя от изброените ми марки е най... какво? Adidas, Puma или Nike? Едно, две, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131
нищо ти ще няма. Да, добре. Ако изляза с момиче, за какво ще й гледам? Дубето, гърдите, така да кажа, тялото или лицето? А, има две, който такова и двете, две точки. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Гърдите и лицето. Да, гърдите и лицето, това го позна. Не! Гърдите и лицето. А, играм до 10, нали? Е, не знам. До 15. До когато ми свършат до... Най, до 15. Да. А, до 15. Ба, как ги научка, бе? Мале, много... Ами, ако, е, ако е грозна в лицето направо... Е, да. Е, човек, тялото... Е, човек, по тялото... Тялото, аз казвам, това са гърдите... То тялото е... То е също човек. Което пиши, ако ми предложи, искам наргиле, електронна цигара, цигара или вейп. Кинек мълчак. Или вейп. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. И наргиле. Вейп. Вейпа не е толкова. Девет на девет. Наргилето е най-безвредно. Невярно. Добре, без гаранти. А така, коя ми е любимата марка телефон? Това е малко подвеждащо. Apple, Android или там? А, не. Samsung. Да, де, да. Samsung, iPhone, Huawei. Да. Samsung.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Samsung. Да. 10 на 10. Така. Два сте идвали у нас, така че... Не, то, това е да не сте идвали. Коя ми е... Кои са ми двете любими игри? Но! Чакайте, чакайте, без... О! Иба също. Едната... И двете са... Не са сингъл. Не са мултиплеер. В смисъл, оверол, че изключете. Тя ми е най-най-любимата, ама... Не говоря за нея. После ще ги дам други. Ще са сетите. И два. Едно. Две. Три. А и двете ли са? Чакай, чакай. Не, една е. А, две. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Мат. Край. Лайк, subcomment, please. Не. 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 Мултиплеер. А тя не е синглплеер. Assassin's Creed 4. Ай, забравяй аз. Аз се ти за Assassin's Creed кола. Роли. Не, да, ако беше кава, пак ти го приема за точка. Добре. Кое ми е любимото водно животно? Едно, две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Златна рибка. Делфин. Да! Ааа! Чуй, какво не го знам, то вие сте нормално, те ти е казвал. Не, вярно, аз... Това моята е любима... Та... Любимата ми е делфина. Коя ми е любимата... Храна от тези, които ще ви кажа, три са. О, чай да си ги намисля се. Човек! Де знам първите въпроси, които ми да... Така, дюнер. Суха паста. Или царевица. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Yes. Да. Не. Добре. Не. Царевица. Да. Вие знаете ли, че аз не мога да ям дюнери? Що? Имам болест. Разболявам се като имам. Да, верно, ти има лепа. Така. Това би трябвало да го знаете. Не знам. Кой ми е любимия футболист, но не е нито от Реал Мадрид, а е от Германия, отбора на Германия. Едно, две, три, четири, седем. Ааа, забравяйте! 10, 12, 13, 14. Маска, да тръгна да бъде... Давай, казвам. Нойер или Крос? Ти? Крос има това. Ми... Тото смачка, аз мисля, това са ми двата любими от Германия. Не, няма! Ами, смачката. Така и така беше Нойер. А той каза и Нойер и Крос, а те са ми двамата любими от Германия. Живете. Не, не, една, една, ама. Той май ще води сега. Не, вярно. Не, наравно, равна. 11 на 11? Добре. Той напрегне то. Аз водя, той ме изравня, той води аз. Добрал. Така. В... Значи... В кой клас носих знамето. Бяха два класа. Казвам. Познамо бе. Чакай, че на завършването. Ще виж. Има два. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет,
Трети и четвърти. Не, аз го написах! Трети и четвърти. Той го написах! А те беше в училището ми. Никога не си го носила. Напротив! Трети и четвърти. Ама чай, една точка трябва да ни напише. Е, трябва да ни напише за четвъртия. Ага, да, да. Да. Не. В карта, да, да, да. 12. Еми не. Така ще върши по-бързо играта. Добре, давай. Кой ми е любимият певец? Но. Е, чакай. 4, 5. Имам 3. Така че е голям шанс. 5, 6, 7. Бах, ги отяха и трите моли. Аз не мога, трите не мога. 9, 10. Чакай! 10! Марс и секта. Не, секта. Не, само секта. Да, секта. Да. Значи за секта сте прави, ама другите не са. Павел, Венци, Венц. Да. Да. Е, по една точка сега. Е, да, една точка. Да. 12 на 12. Е, добре, добре. Извършат листите. Но пишете на един. Кой ми е... Това, ако не го знаете... Кой ми е любимия ютубър? Едно. Добре, много път си ми казвам, че ти е Митко бомбата. Не, аз винаги съм казвам, че ти е бомбата. Ама, той ще ме бие този. Няма. Е, тук моята бие, защото... Давай, че ми е интересно. Кое е момичето, което харесах първо? Имената са. Димана, Бояна, Виктория. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Димана или Виктория? Димана. Първо написа Димана. Димана. Не, ми. Не е Бояна и Виктория. Не, не са. Добре, да. Една точка за него. Не е Виктория. Не, първо Виктория харесах и след това. Верно! Значи колко? 14 на 13 за мен. Да. Не. 14 на 13 не, за мен. 13 на 13. Той си а, да, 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 да. Значи, първо харесвам Виктория, след това харесвам Димана. Верно. Е, аз ги познавам. Вие се пренаписате от тази. Той забрави. Ма дори не ги знам, аз ги научих просто. И все това сме учили. Така. Чакай. Чакай, асистента, бе. Асистента маркера. Коя е първата ми целувка. Не с мама. В смисъл клас или? Клас. Ама не помня точно клас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Значи, ами виж, чакай, човек не може ли ни? Ясно от как? Ми ти какво си написал? Втори или трети пак е за четвърт? Не е вярно, е, Димана трети клас. Димана трети клас. Димана трети клас. Димана трети клас. Ама ето, ема аз пак съм опоздал. Ама не, е да, ама че не бъде равно. Напърно, Димана трети клас. Когато преслахме... Не, брои са първото... А, да, когато преслахме... Когато преслахме Бутман и се целнах с Димана по устата. Да, така се брои. Трети и четвърти. Не, трети. Трети. Ама то не го не трябва да се прои, защото е второто, а моето първото. То не е така... Не, равно. Първоначално написах това после. Равно! Добре, както да. Равно. Не е равно. Равно. Ма аз съм написал първи три. А, да. Гъркав си, брат. 14 на 14. Чакай. Е, точно. 14. Това, не, това е свързано, може би с класа. Така. Аз подразвам. Абе, чакай. Кой клас от пич? Кой е... Значи, колко човека минах,
за моя легендарен гол, отказвам през зимата. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, училището, две, четири, девет, значи всичко е лед. И А, и В клас, не, В и Б клас играят срещу нас А и ни бият 4 на 0. И аз минах двата класа и вкарах гол на леда, брат. Окей, хайде да. Така, решаващо. Тук чакай. Да дадат се посвърши калинска лек и остатък ще е два. Се на него ударна. Той пише на средата или му стигне. Кое е любимото ми цвете? О, едно. Две. Три. Има такава песен. Подсказвам ви. Четири. Пет. Роза. И аз Роза написах. Еми, не мога да ви дам точка. Защото то в принцип е бяло роза. А розата е червена. Не, не, не е човек, то роза. Бяла роза ще е закича. Бяла роза. Точка. Не. Няма да е точка 14. Ча сега. Това е закича на роза. На хора, но понеже не му измисля, ще им дам една уловка, да се каже. И ще ги питам въпроси, например, вярно ли е, че да кажем трети клас съм имал двойка, те трябва да ми кажат вярно ли е, не ли е вярно. Ама трябва да го напишете. Така, слушайте, вярно ли е, че съм се чупил някаква част от тялото? Едно, две, три. 4, 5, 6. Готови сте? Не. Не е вярно. Да, добре. Ти... Вярно ли е, че съм имал четворка в четвърти клас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Готови ли сте? Да. Не. 4. 5. Готови ли сте? Да. Не? Да. Да. Да, вярно. Знаеш това? Аз първо написах не, ама викам това сега народ ще го прави. По български на един текст. По български на един текст. Госпожа Волко ми връща четворка и... Да. Четворка. Не е вярно. На текст госпожа Волко ми. Ти я поправи. И няма да губи. Ще има втори рунд, хора, ако ви е харесал клипа. Надявам се ви е харесал. Като златен топ ти беше. Златен гол. Златен гол сега. Ей, давай това на топо човек. Сега ремонт. Ще има реванш, спокойно. Сега, надявам се клипа ви е харесал. Мони спечели. Уинър. Уинър. Надявам се клипа ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк, споделете го. И чао.